да не е под спирачката? Ами да, пак е спирачката. Ало, мамо, спирачката пак ми се развали. Ами да, значи не скоро я направих, но пак се развали. Не мога да направя късмет. Ами как, кара ти, дядко, извинай, просто гумата спря, този път е по-лошо. Може ли да я не ме вземеш? А, ела да ме видиш поне с колата. Мога да, да бъдам тях вкъщи. Добре, айде, ела да ме. Айде. Къде ми е колелото? Къде ми е колелото, току-що беше тук? Аз забрах само да говоря с мама по телефона. Оф. О, Вайди, какво става, бе? Здрасти, Симена, искаш ли да караме? Ами, няма как да караме, защото първо ми се развали колелото, второ ми го откраднаха. Как ти откраднаш колелото? Айде да го потасим. Айде! И сега какво колелото ми го няма никъде, къде може да е? Аз тук оставихме дървото, бе! Как си го оставих? Ти ли го скри тука? Къде е? Няма го! Да не знам. Как си го скрил тука? Защо? Шегувах се. Ама как се шегувал? Как може да се шегуваш така? Ай, хайде да го търсим. Къде да го търсим? Нека да правим. Ами хайде! Това не е ли твое? Ами да, мое! Когато си осъзнаеш грешката, тогава е потърси. Да.